Окей, мисля, че всички искаме да свършим 40 часа работа в рамките на 5 часа, колкото и нереалистично да звучи това. Натурално на мъжете ни идва да си поставяме високи цели, понякога дори и такива, които знаем, че няма да може да постигнем, за да може да свършим максимално много работа и да сме максимално продуктивни. Или пък не. Когато бях в гимназията, колкото и да не ми е личало тогава, аз исках да научавам нещата, които всъщност учителите преподават, но колкото и да се опитвах и да си казвах, че ще го направя, винаги когато се прибирах вкъщи, това, което правих е седам да играя на компютъра или да изляза вместо да си остана вкъщи и да уча. Моите родители никога не са натискали изключително много или пък да са очаквали от мен да бъда постоянно отличник, но някакси сега, като се замисля, ми се искаше това да бъде така. Защото когато израснах в училищните години, аз имах доста големи цели, които си бях поставил, и ако можех да седна и да се фокусирам на тези неща, ще да постигна доста повече още когато бях тинейджър. Винаги ми беше трудно да се концентрирам и когато учителя нещо обясняваше на дъската, аз гледах към дъската, но мислено изобщо не бях там. Мислех си постоянно какво ще правя като се прибера, да изляза с приятели, какви игри ще играя на компютъра и общо взето искрено не ме вълнуваше нищо в училищните години. И се самоутешавах вкъщи, че сега може да не слушам в час, но като се прибера вкъщи, после ще седна и ще го науча това нещо, което така и никога не се случваше. В момента мога да седна и да се концентрирам без проблем няколко часа върху нещо, което е важно за мен и да свърша повече работа, отколкото съм можел да свърша преди няколко години в рамките на цяла седмица. Ако трябва да бъда честен, в момента се наслаждавам много повече на това да работя върху тези неща, отколкото преди. Когато съм работил върху собствените си мечти, ми се е струвало като възможно най-скучното нещо, което мога да правя. И това, което искам да кажа, е да не се предаваш и просто да приемаш факта, че си мързелив и че така си се родил и си такъв какъвто си, защото никой не се ражда мързелив. Всички правим всеки ден съзнателни решения, дали ще гледаме по цял ден филми и сериали, или ще играем компютърни игри, или ще седнем да четем и да работим над нещата, които наистина искрено ни вълнуват в живота. Голямата разлика в живота ми между преди и сега е, че преди нямах никакъв график. Тогава всичко беше един голям хаос. Нямах никаква представа какво ще правя в следващия един час, а камо ли за следващия ден. Измислях си абсолютно всичко в движение и вземах много грешни решения за това как да използвам времето си. И дори в дните, в които на следващия ден аз съм имал изпит в училище, аз съм предпочитал да изляза с приятели или да цъкам на компютъра, вместо да седна и да уча. От една страна това беше много лошо решение, но от друга страна пък си имаше и позитиви, като това, че се научих да взимам доста бързо решения и да измислям много бързо как да изляза от различни ситуации, като примерно с тестовете. Много пъти се е случвало така, че просто да не отида в деня на теста на училище, за да мога да го пропусна и след това да питам съучениците ми какво е имало на теста и дори те да нямат отговорите, поне някой друг въпрос, ако знам, мога после евентуално да намеря теста в интернет и на другия ден да отида да направя теста подготвен. Естествено, аз не бях отличен ученик и не можеш да очакваш да бъдеш такъв, ако не можеш да седнеш да се фокусираш и да си научиш материала. Но преди да седнеш да се фокусираш над нещо, трябва да знаеш какво е това нещо. Трябва да принаредиш приоритетите си и откриеш какво е важно за теб. Защото взимайки хаотични решения, ще имаш и такъв живот. Особено ако още си в училище или в университет, можеш да седнеш да се подготвиш за това какво да очакваш и да пренаредиш времето си. И ако успееш да го менажираш правилно, може да имаш най-доброто от двата свята. Хем ще имаш време за приятелите си и за тези неща, които те забавляват, но и в същото време можеш да бъдеш и отличен ученик. Това, което виждам в днешно време е, че много голяма част от учениците са или в едната крайност, или в другата крайност. Или са големи отличници, които нямат никакъв социален живот и не правят нищо извън училище и да учат, или пък са в другата крайност и не искат да имат нищо общо с училище, имат слаби оценки и постоянно си пилеят времето. Следващото нещо, което ти пречи изключително много да бъдеш фокусиран, може да бъде диетата ти. Преди да променя начина си на хранене и да започна да се храня с храни, които са богати на протеин и са цели и непреработени, се хранех по правилото 80 към 20%, но наобратно. Хранех се с 80% буклучава храна и тук да ме вкарвах някоя пържола или нещо такова. Спомням си как преди училище съм закусвал с печена филия, намазана с майонеза и кетчуп. И когато приемеш някаква такава храна, която е много богата на мазнини и има изключително много калории, това, което се случва е, че голяма част от кръвта ти влиза в стомаха, за да може да подпомогне храносмилането на тази храна. И това, което се случва всъщност
е, че ти започваш да се чувстваш изключително уморен и замаян, постоянно ти се спи. Затова в немалка част през училищните години, докато се разсъня, вече е минало половината ден. Диетата ми беше пълен бакук и не обвинявам родителите си за това нещо, дори и те да са взимали решението аз каква храна ще ям, тъй като според мен те единствено са искали аз да бъда щастлив. Помня, че в един момент качих 15 кг за по-малко от една година и направих по-големи от половината момичета в класа ми. Не само, че бях уморен и неспособен да се фокусирам, но и постоянно се чувствах като някакъв 60 годишен дядо, понеже всичко ме болеше, защото реално тази мазнина ти тежи изключително много на тялото и постоянно се чувстваш супер мързелив и нищо не ти се прави. Нямаш амбиция за абсолютно нищо. Тогава почти спрях да излизам с приятели, тъй като му беше срамно това колко съм дебел, тъй като и те ми се подиграваха изключително много, което от една страна, като се замисля, то си е за подигравка, че съм се отпуснал толкова много, но от друга страна осъзнавам, че това тогава на този етап ме е травмирало, тъй като ми отне доста години след като отслабнах да искам да съм социален отново и да имам приятели. Така че ако имате много близки приятели или рода, които са в подобно положение, може така леко да ги подсещате, но не толкова, че да ги травмирате да се чувстват по този начин. Това показва колко много диетата може да повлияе на целият ти живот. Буквално може да те изгради или разруши като човек. Хората не осъзнават колко много всъщност диетата може да попречи на мисленето ти и на мозъка ти и да възпрепятстват способността ти да изкарваш пари. Сега естествено диетата ми е много по-различна от това нещо и всичко се промени, когато в 9-ти клас започнах ниско въглехидратна диета. И тогава основно храната ми се състоеше от месо, салати и плодове, тъй като те са с най-ниско съдържание на въглехидрати и най-богато количество протеин. Тогава за 5-6 месеца успях да изкарам преса и това промени коренно живота ми. Отново всички хора искаха да са около мен, да сме приятели, тъй като аз започнах да се чувствам по-добре, да изглеждам по-добре, да бъда по-щастлив, да бъда по-социален. Възвърна ми се фокуса, желанието за живот и това да имам цели. Започнах си поставям цели, че дори след няколко години да работя върху първия си бизнес. Имах много повече удоволствие и мотивация да правя трудните неща и да работя върху мечтите си. А най-хубавото нещо беше, че успях да заменя тези увиснали с едни сочни и стегнати гърди. Държа да вметна, че не рекламирам никаква диета, просто това беше моят избор тогава. И моят избор може да е грешен за теб. От точка А до точка Б може да се стигне по много различни начини. Това, което е основно като правило, което трябва да спазваш, е калорийният дефицит, т.е. да приемаш по-малко калории, отколкото изразходваш и да се фокусираш на това да приемаш повече цели храни, непреработени, които са с богато съдържание на протеин. Следващото нещо, което те спира да бъдеш фокусиран, е липсата ти на цел. Това е като някой да те кара на сила да ходиш някъде, без да знаеш къде отиваш. Да, общо взето така се чувстваше училището за мен през тези години. Не казвам, че училището не е важно, напротив, училището е есенциално за много хора. Но има изключително много информация, която всички могат да се съгласят, че не е есенциална изобщо. Дават ни изключително много информация, която не е важна в училище, за да може да се фокусираме над нея, а не над важните неща в живота, като това да имаш някаква цел. Училището може да те научи на много неща, но трябва да си внимателен и да си подбираш информацията, която искаш да запомниш и да я подбираш правилно. Тъй като ако се опитваш да запомниш всичката информация и да научиш всичко, което ти дават, няма да бъдеш добър в нито едно от тези неща, тъй като има прекалено много информация. Когато се подготвяш за един изпит, ти запомняш изключително много информация. След това за следващия изпит ти трябва да забравиш всичко, което си научил от предния изпит, за да може сега да научиш новите неща за новия изпит. И общо взето това, което се получава, е, че ни оценяват в училище базирано на това, кой има най-добрата краткосрочна памет. И в един момент, когато погледнеш от тази перспектива на училището, разбираш, че то не е от есенциално значение за твоето развитие и има далеч по-важни неща. Това нещо аз го осъзнах, когато започнах да тренирам, тъй като тогава ми се отвориха изключително много възможности, които не бяха по никакъв начин свързани с училище и разбрах, че мога да бъда успешен без да запиша в най-добрия университет в държавата, за да мога да направя същото нещо, което съм правил в училище за още 4, 5 или 6 години, зависи какво аз реша да уча. Когато откриеш твоята цел, не само ще бъдеш по-фокусиран и ентусиазиран, ти ще се будиш щастлив и ще искаш да превземеш деня, ще искаш да работиш върху това нещо. И това ти дава предимство пред останалите хора, защото когато дойде онзи момент, в който всички хора имат такъв момент, в който са на ръба да се откажат и е изключително трудно, има изключително много препятствия,
ти няма да се откажеш, понеже вече си открил нещо, което те прави щастлив и без значение пред какво си изправен, ти няма да се откажеш от това нещо, понеже вече си го открил. И когато дойде деня и всичко е срещу теб, има изключително много препятствия и е момента, в който много от хората се отказват, ти няма да се откажеш, тъй като вече си открил твоето нещо. Това е твоята цел, намерил си я и ще правиш това нещо без значение какво се случва. Това ти е предимството, понеже в момента, в който ти не се откажеш, ти вече си успял. Ето защо е по-важно да бъдеш щастлив от това, което правиш и да чувстваш, че това е твоята цел, отколкото колко пари всъщност се изкарваш от това нещо. Има изключително много хора и аз познавам такива хора, които работят много високо платени работи, които не им харесват. Те са нещастни от тази работа. Може да изкарват 100-200 хиляди долара и въпреки всичко те са нещастни, защото знаят, че по този начин те пропиляват техния потенциал, работейки за мечтите на някой друг, вместо да оползотворят техния потенциал и да видят какво може да се случи, ако поемат този риск да станат и да работят върху техните мечти. Така че дори и понякога да изглежда всичко перфектно отвън, не винаги е и никой няма перфектен живот. Аз съм виждал изключително много хора, които са богати и нещастни от това, което правят. За мен по-важното нещо е да стоиш в своята лента, както казват stay in your own lane и да правиш това, което на теб ти е кеф и което те удовлетворява изключително много, без да те интересува мнението на останалите хора и на твоите родители, примерно. Тази перспектива на мен ме е помогнала да бъда много по-успешен, фокусиран и щастлив със своите избори и живота, който съм избрал за себе си и семейството ми. И се надявам, че това видео е било полезно. Ако е така, може да се абонираш за канала и ще се видим в следващото.